Здравейте, мъръци! Как сте? Аз съм Рос. И ето, че продължаваме с прекрасната Dead Space, където в миналият матч, трябва да кажа, миналият епизод имаше бая екшен, секшен, факшен. Така, само че къде трябва да ходим сега? Preparation, предполагам. Така, имаше си екшен. Имаше си екшен отново. Как няма да има екшен в Dead Space? Някои питаха, Рос, защо си говориш там? Не си говоря само това за труповете. Опа, опа. Добре, може с такъв... Досаден бе. Че успя да ме удари копенецето. О, добре. Добре, насам съм, нали? Yes! Оооо! Мразя ги тези! Мразя ги тези! Мале! Как си използваш кинези с модула? Ужас! Майко, нямам патрони. Добре, айде с това ще ги режа. Мац, пис! Мац, пис, пис, пис! А така, мац, пис, пис! Оф, че гадни! Още чувам. Добре, окей. Така, да отидем в магазина, да попазаруваме шопинг терапия, ако не знаете, за тези, които са нямали приятелки. Така, руби, това го продаваме, продаваме и го това. Reaper Blades, 5 милиарда Reaper Blades, човек, още не ми трябва. Така, Reaper Blades, плазма, така, така. Добре, сега предполагам, че трябва да купим нещо от типа на... Landrax 6 8 10 Plasma Energy 20 26. Ай, стия толкова. Направо умираме така, като виждам, че нямам пари за нищо. Хубаво, че имах поне пари за това. Добре. Добре, те изучат, даже нищо не ми даваха. За доколкото знам, трябва да има това на Tram Station, което означава, че трябва да приключваме с тази глава. Както казах миналия клип, и да. Здравей, влакче. И ще отиваме към преполовяването на играта. Chapter 7 into the void. Completed. Yep. Успяхме. Успяхме, хора. Ние сме невероятни. Така, остават още 8 глави. Сега отиваме Chapter 8. Search and Rescue. Търсене и спасяване. Но кого трябва да спасим? А, да, отиваме на моста. Да, точно така, отиваме на моста. За тези, които не знаят, в корабите, аз дам едно нещо за корабите, което може също така да не е вярно. Things are looking up. A military ship just docked in. The USM Valor. I don't know what it was doing out there. It must have gotten our distress signal. We can't talk to it until the comms array is fixed. I'm gonna hack the door to communications for you. Get in there and find the comms control station. Така, значи някакъв военен кораб, нещо се случило с него. Не успях да видя точно какво. Обаче Фига бе, човеко, не искам да отивам при това. Да няма пак някой изрод. Пак ли ще има някой изрод тук? А така! Хайде, карантин! Чижи! Чай, не съм готов за това е! Така! Вземи го това! Мале! Колко ви мразя! Толкова ви мразя! Поне ще ми дадете малко.
Аре, сбухни, бе! Уу! Така. Колко патрони имам? Само 27. Мале! Мале! От другите приятели. Не! Мале, бегай! Така, събирам което мога. Така, това не е забавно, е. Майко! Как успя, е? Оп, оп, защо не стреляш, бе? Майко! Защо не стреляш, Айзък? Майко! Хвърнай го! Приби го! Чет, чет, чет! Шумра! Това ти беше толкова напрегнато. И Айзък просто не искаше да стреля. Най-сетне, братле! Ще каеш! Ега ти изродите, човек! Айзък! Аре бе мен! Аре бе мен! Не се излагай, така е! Така, мисли си обаче, че това ниво няма да е много дълго. Осма глава е лимит. Така, нека да запомните. В всеки случай, все пак може да стане нещо, знам ли аз. Вече аз не знам какво да очаквам. Болтово ти доха изроите, бе. Вижте какви са гадни досадни. А, къде трябва да отидем, бе? Не, не искам да ходя там в пълния асансьор, дето... Не, не искам там да ходя. О, хора, това няма да е много забавно. Усещате ли го, усещате ли го? Къде трябва да отида сега? Какво дадох, аз не знам. Isaac, the door to communications is open. But I've been getting some weird feedback spikes from the local comms. I think someone's listening in on us. Can... Някой ли подслушва? Не, ние нагоре ли се качваме всъщност? Така. Добре, поне сме насам. Малко муниции. Като за начало. Да си напълним здравето. Не, пак ли бе? Не бе. Така. Е, там ти остана. Там ти остана. Не видях никъде. Уау, защо? Това май беше. Добре, нямало е тук работите, които са ми трябвали. Така. В смисъл, те дето избухват бутилките. Така, нека да запълнитим отново. И продължаваме. Между другото, за тези, които гледат и се интересуват... Какво става? Често ли е? Често ли е, брате? Така, момент. Така. Е, там горе има едно. Така. Е, там долу има едно. Така да презареди. Къде? Вау, наистина. Айто я. Айде. Сега те трябва да се разбият също. Не? Вау. Wow.
Мале, всичко се изхъбих. Айде, какво става тука? Оле! Така. Също не ми помагат тези гивизики. Там мога да вляза. Не, мале, имам само Reaper Blade, ужас. Кой ще правя само ста? Брате, добре ли се? Уоу, уоу. Какво е това? Какво е това? Слендърмен, ти ли си? Уау. Живо ли още? Не ми казвай, че е живо. Уау, уау. Видяхте ли го това? Това си е вече страшничко, човек. А, отврат, отврат ти кам, отврат ти кам, тая игра отврат. Тая игра отврат. Така, ти трябва да се махнеш. Ти трябва да се махнеш. И да се влизаме, майко, ти луди се, човек. Добре, о, тук ще имаме такова. Магазин, ако се лъжа. О, нямаме магазин, лошо. Добре, нека да видим какво мога да направим с Power Node-овете, които имаме. Един винаги трябва да имам, значи едно мога да направя. Окей. Pulse Rifle-а. Искам Damage. Ай, голяма работа, дай ще му бъсне малко Damage. Така. Голяма работа. Няма, че не. Сета. Почти 5 часа сме в играта, още не сме превъртяли. Кого ще търсим обаче? Кого ще спасяваме? Не знам, ама без муниции мамата страка. Всичко. Комерей. О, не бе, човек. Моля, кажи ми, че няма пак изроди тука. This is an illegal operation in a prohibited system. We've all known for months, and we kept our mouths shut. Not anymore. Mayday! Mayday! USG, damn! What's that? Damn, playback. The whole comm system is offline. Now we've gone too far. Bailey out. А, това ниво май се сещам, че беше нещо такова свързано с... Е, такива простоти, такива... Така, я тук да се заредим. Така, сами виждате, че тук ще правим някакви супер големи простоти, не знам ние... гени или сме, какво сме, аз не знам. Така, нека да запаметим отново. 5000 сейфа днеска направихме, ама... Добре. Да кажем, че... А, ето Power Note. Чудесно. О, Pulse Rifle, сука, раунд си така. Тук за прода на работа имаме. Така. Тук имаме още нещо. Раунс! Аре, кажи го бе, човек! Не знам, що ми ги говоря. Line Racks, супер. Аф. Обаче, изрудите... Знаете ли какво също... Ай, добре, ще го изиграя. Така, ще го изиграя, хай, когато го минем. Стига бе, човек! Браво бе! О, yes, бе! Така, трябва да разберем как става тая работа сега. Така...
направим. Сега обаче, не аз стане с тези момчета. Така. Така. Уау! Така. Ето, че ги очистихме. Сега предполагам, че... Предполагам, че трябва по средата... 1, 2, 3, 4, 5. Предполагам, че ей тука, ей това може би, трябва тука да ги сувам нещата. Тука, там, там и тука. Тъй като гледам, че са 5. Не виждам друг смисъл на ця. Я чакай малко. Това като го махнем, какво стана сега? Това не е от края, трябва да го вкараме, може би сме сам, ядем се. Е тука. Я прав ли съм? Да кажем да. Я къде е другото? Е, тук има едно да е хвърчащо. Сега би трябвало това да е тук. Не, не е това е. Я чакайте само да видим какво точно трябва да правим. Somehow, така... Fix the array. Знаете ли какво? Мисля си, че... Мисля си, че е те работи. Още не трябва да са тука. Арела. Така. Сега ще махнем и това. Предполагам, че тези деца най-близко те трябва да са. Не, сега трябва да вземем това. Да го сложим ей тук. И остана още едно. Къде е схемата? Така... По краищата някъде. Ето го. Да видим дали ще е това, не знам, може да ми гръща лойката. Сега трябва... О, не, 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 не! Хубаво да е. Сега предполагам, че това трябва да го махнем или... Те... Така, къде го запратих сега това? Айде, лапатце. Да, добре бе, човек, успях. Успях. Добре. Не мога повярвам, че логиката ви беше правилна. Така, уф, zero gravity, айде. Супер. Воу! Ти са те, бе? Casting on all frequencies to USGE Shimura in response to your SOS. We picked up your escape pod number 47 and are en route to your position. This message will repeat every 30 seconds until you respond. О, душа са да ни помогнат от този... What? Isn't that the escape pod Hammond jettisoned? One of those things was on board. No! No, this isn't going to happen. USM Valor! Come in, Valor! The signal isn't strong enough. I'm going to open the blast doors to boost the signal. Мале. Blast door lockage detected. Please contact the repair technician. Shit! Isaac, there's something big on the hull of the ship, directly above the comms array. Something organic. I don't know what it is and I don't... Мале, има нещо огромно пак. Doors open to transmit to the Valor. You should have a clear shot from ADS cannon 48.
Вау, ще трябва да го унищожа това нещо, което иде, обаче сега ще го правя в следващия клип. Надявам се този вик не съм и до следващия път!